Днес си прощавам. Прощавам се за това, което не знаех как да направя. Сега знам, че правя каквото мога и както мога. И само това, което мога. Пускам го да си върви. И продължавам напред. Пускам всичко онова, което е отминало. Можеш да слушаш този запис преди да заспиш или през деня. Най-важното, прощавайки си, освобождавайки се, обичайки се. Здравей, любов! Как си? Каня те да се разположиш удобно. Толкова е нужно и важно да си отпочиваш. Това е най-добрият момент да преразгледаш, да пренаредиш всичко, което е нужно. Можем да променим нашия живот, запълвайки го с нови думи, нови мисли. Ще те помоля да се отпуснеш, да се успокоиш, да седнеш или да легнеш както ти е удобно. Да отпуснеш раменете. Ако ти се доспи, няма никакво значение, защото твоето съзнание продължава да слуша, защото винаги си свързан с всичко и всички. Опитай се да вдишаш и издишаш дълбоко. Очите ти са затворени и отпуснати. Можеш да се концентрираш в думите и да ги съпровождаш с картина. Всичко е наред, ако няма картина, ако ти се доспи, каквото и както го усещаш. Всички неща от света остават отзад. Всички мисли ги пускаме безконтролно. Минават и ги оставяме. Отпускаме се. Вдишваме и издишваме. И със всяко едно отпускаме мускулите на лицето. Челото е отпуснато. Устните, езика, челюстта. Всичко се отпуска и си почива. Вдишвайки и издишвайки, отпускаш целият гръб. Вдишай и издишай. Отпусни ръцете. Вдишай и издишай дълбоко. Отпусни краката. Ходилата. Осъзнат си за всяка точка, в която тялото си се опира в подът, леглото, столът, където си разположен. И усещаш всичко комфортно и удобно. Установи, че си напълно отпуснат и удобно разположен. Отпусни таза, коремните мускули, гръдният кош, врата, цялото тяло. Днес ще се пренастроим и ще спрем да сме корави, сурови, изискващи, критични с нас и ще спрем да се наказваме. Наказанието ни води до самобойкот, до самосаботаж.
Каквато е мисъл негативна, която се явява, я наблюдаваме с любов. И ако са положителни мисли, мисли на надежда, на оптимизъм, на радост, вдъхновяващи, хващаме ги, като сякаш хващаме с ръце тези мисли и ги поставяме в сърцето си. И си казваме: прощавам си. Разбрах и разбирам какво са ме учили онези мисли, които не бих искала сега да уловя. Приемам тези мисли. Те са част от моята история. Това съм била аз. И те са били там и са, за да ме научат на нещо. Но вече знам. И тук и сега се отучвам от тях, за да се науча да градя и да се изграждам наново, да се преоткривам и да избирам какво да слагам в сърцето си. Продължавам да съм аз и да бъда, но прекроявайки моята история, избирайки какво да уловя. Променяйки моята история, аз продължавам да съм аз. Всичко, което се е случило, беше пътя, по който бе нужно да мина, за да узная повече. Прощавам си. Направих това, което можех и знаех. Това, което бе по моите възможности и разбирания. Това, което беше нужно. Щадя се, пазя се и се грижа за себе си. Обичам се. Тъжните спомени са тъжни. Не мога да ги изменя. Но мога да избера дали да позволявам все още да ме натъжават. Вече не. Освобождавам се. Пускам. Доверявам се, че мога да продължа напред и без тях. Аз рисувам моята история, моята собствена история, с хората и спомените, които ме заслужават, с обстоятелствата, които ме подхранват и спълват. Аз рисувам живота си. В този и от този момент съм главният герой. Аз съм извършителят, художника. Аз съм този, който решава какъв е моят живот. Защото животът е мой. И силата е единствено и само в този момент. И аз избирам от тук и сега да се отнасям с милост, наслада и сладост и любов към себе си. Да бъда автентична, истинска. Да следвам сърцето си, оставяйки миналото. То вече не е. Вече не е. Вече отмина. Мина. Прощавам си, че уж се движех в грешна посока. Но то беше
Беше нужно и добро за моята опитност и съзнание. Но вече мина, прощавам си, пускам, доверявам си и напредвам. Прощавам си за тези думи, които не биваше да изпиша, да изрека. Прощавам си, че спрях да казвам, да се изказвам, да говоря. Прощавам си, че настоявах. Прощавам си, че се унизих. Прощавам си за всичко това, защото знам, че съм направила каквото съм знаела и могла в този момент тогава. Но сега изпирам, пускам го и продължавам напред. Прощавам си за лошите моменти, в които съм се наказвала. Прощавам си, че съм се сравнявала. Прощавам си, че се намирам постоянно в миналото и бъдещето. Прощавам си, защото знам, че не съм перфектна и за това си прощавам. Прощавам си за моментите, в които не можех да се изкажа, да се обоснова, неспособността да се защитя или да защитя някого. Сторих каквото можех и както го разбирах. Това, което не успях да сторя вчера, днес мога да го направя с тези нови знания. Наслаждавам се на това усещане и на живота си тук и сега. Позволявам си да бъда поток, да пробвам отново, да експериментирам, да сбъркам, да се отнасям към себе си с уважение, толерантност, с любов. Прощавам си за всичко, което сторих недобре. То беше всичко, което знаех, можех и познавах. Беше нужно да сбъркам, за да разбера, за да се науча. Готова съм тук и сега, днес, да се обичам, точно каквато съм. Прощавам си, че премълчавах поради страх, поради гордост, че не можех да говоря. Прощавам си. Направих това, което бе по силите и възможностите ми. Но днес избирам да го пусна, освободя, да си върви. Вече не ми е нужно. Продължавам напред. Прощавам си, че говорех неща, които не биваше да говоря. Прощавам си,
че не казах неща, които бе редно да кажа. Прощавам си, че казах неща и им обърнах внимание, макар че трябваше да ги подмина. Прощавам си за това, че не се обичах достатъчно. Прощавам си за това, че останах с онези, които не ме уважаваха, с онези, които ме нараниха. Прощавам си за това, че допуснах в живота си хора, които не ме заслужават. Прощавам си. Направих това, което съзнанието ми в онези моменти ми е позволило да сторя. Освобождавам се. Оставям го в миналото и продължавам напред. Прощавам си, че не се обичах достатъчно. Не ми бяха показали как да обичам себе си. Но сега мога. Мога да се науча. Прощавам си, че не бях достатъчно щастлива. Но днес мога да съм щастлива. Мога да мечтая. Мога да съм свободна. Мога да творя чрез въображението си. Продължавам напред. Напредвам. Наваксвам всичко, което съм пропуснала и не съм си дала. Вярвам. Доверявам се. Прощавам си. Ако някога съм била небрежна към себе си, прощавам си. Прощавам си за моментите, в които виках, в които се отнасях зле към себе си или към някой друг. Прощавам си, че съм мислила неправилно. Прощавам си за нараняванията, които съм причинила на себе си и на другите. Прощавам си. Уча се. Вземала съм ограничени решения. Това е бил пътя ми. Възможностите ми, които съм могла да видя в този момент, сега мога да видя много по-добре. Мога да се обичам, да се приемам. Сега мога да изчакам. Мога да взема по-правилно решение. Да не изисквам мигновени резултати. Да не бързам. Да правя, да сторвам и да пускам, без да очаквам. Да обичам. И се обичам. Безусловно. Пускам всички решения и продължавам напред. Пускам всичко старо. Продължавам напред с вяра. Свободна. Улекотена. Моето израстване зависи изцяло и единствено и само от мен. И аз растя. Растя и се развивам. Готова съм.
и съм спокойна да преодолея моите ограничаващи вярвания. Готова съм да се обичам, да създавам нови добри навици, да се отворя за нови приятелства, нови мисли. От мен зависи да усетя любов, прошка, надежда и свобода. Само и единствено от мен зависи. Обичам се. Прощавам си. Позволявам си да съм свободна. Оставям миналото си. Мога да избера да запазя спомени на омраза, негодование, критика, опитвайки се да въздам правосъдие. Или мога да избера да се освободя и да спечеля здраве, мир, да съхраня времето си, съзнанието си, тялото си. Аз мога да избера да пусна всички онези, от които съм усетила травма, души, които са дошли, за да ми покажат нещо, което е било нужно да науча и разбера чрез болката. Освобождавам ги. Освобождавам се. Обграждам се с преобладаваща виолетова светлина. Светлина, която ме зарежда с енергия, която ми позволява изцеление и ми помага да усетя надежда, вяра и себеуважение. Помага ми да продължа напред, да напредвам в развитието и еволюцията си, да бъда поток, да се доверя, да се отпусна. Прощавам на другите заради себе си. Дори и другите да не са го осъзнали, да не са се променили. Аз прощавам, защото по този начин се освобождавам от тях. По този начин, единствено и само по този начин, аз съм свободна. Тази, която съм днес, е благодарение на моите успехи и грешки. Обичам се. Обичам се дълбоко, като прощавам на всички, от които съм усетила болка. Прощавам им, разбирам ги. Освобождавам себе си. Освобождавайки болката от миналото, настъпва нов момент. Обновявам се в този момент. В този момент аз съм нова. Днес съм нова. И знам какво мога и коя съм. Вече знам. Сега разбирам. Прощавам си, че навредих на здравето си, на тялото си, на съзнанието си. Обичам ги. Прощавам си. От днес мога да се пазя във всеки миг, започвайки наново, на чисто.
Усещам се свободна и способна да бъда щастлива. Способна съм да оставя всички хора, които не допринасят за благополучието в моя живот. Напуснах връзките, някои от тях по начин, който не бе порядъчен. Но така съм знаела и така съм могла. Излезнах от някои връзки и отношения, бързайки или пък с прекален толеранс към болката. Но това съм знаела, това съм можела. Винаги и всякога съм сторвала това, което е било по силите ми, възможностите ми, разбиранията ми и знанията ми. Спирам да се наранявам и да се обвинявам. Пускам всичко и продължавам. Не съм виновна. Не мога и не е нужно да бъда отговорна за живота на другите. Мога да поема отговорност само за собствения си живот. Пораснал човек съм и мога да се погрижа също за моето вътрешно дете. Грижа ме за него. Прегръщам го с много любов. Доставям му удоволствие и това, от което има нужда. Взимам го да спи при мен, да се разхождаме заедно, да споделяме моменти. Прости ми, маниче. Прости ми, че често те забравях. Обичам те. Обещавам да бъда винаги с теб. Вече съм мъдра и пораснала. И мога да поемам отговорност, както за собствения си живот, така и да се грижа за теб, маниче. Милото ми маниче, мило ми детенце, обичам те, прегръщам те с цялата си любов. Аз съм родителят и възрастният, който ще се погрижи да бъде щастливо дете, помагайки ти да пуснем заедно и да освободим болката от детството, помагайки и освобождавайки болката от юношеството. Пускайки и освобождавайки болката от настоящето. Обичам те, маниче. Обичам те, мое дете. Тук съм. Заедно сме. И винаги ще сме. Пускам болката
да си ходи. Днес, тук и сега, избирам да се погрижа за себе си и за теб, мое дете. Спирам да се наранявам. Пускам, освобождавам, прощавам, доверявам се и продължавам напред свободна. Спирам да се съдя и да съдя другите. Отпускам се. Отдавам се на течението, на потока на случването. Доверявам се и напредвам във всеки миг. Изправям се срещу моите вредни модели на негодование, критика и омраза към мен самата. Това не са нищо друго, освен мисли. Аз сменям в този момент всички мисли на сравнение и негодование към другите и към мен самата. Спирам да критикувам света и себе си. Спирам да излъчвам негатив към когото и да било. И го правя, за да освободя себе си и другите. Прощавам, пускам, доверявам се. Издигам се. Спирам да се наранявам. Обичам се. Обичам се много. И света около мен отразява моето самочувствие, самоуважение, висока себеоценка. Всичко около мен ме отразява. Прегръщам се. Утешавам се. Уважавам се. Ценя се. Ценя времето си, тялото си, живота си. Грижа се за мен. Грижа се за хората, които са около мен. Грижа се за нещата, които правя. Грижа се за моите думи. Грижа се за външния си вид, за домът си, за парите си. Грижа се и обичам това, което съм. Избягвам противоречивите мисли. Избягвам нечистите хора, лъжите, лошото отношение. Давам си спокойствие, мир, хубави моменти. Приветствам в живота си само добрата компания. Допускам в живота си само добронамерените, защото аз съм най-добрият си приятел и искам най-доброто за себе си. Имам себе си. Прегръщам се с много любов. Разчитам на себе си. Обичам се. Ценя се. Одобрявам се. Харесвам се. Приемам се в този момент с цялата си любов. Освобождавам се от всичко ненужно от миналото и от настоящото, прощавайки всичко и на всички, включително и на себе си.
защото само така мога да продължа напред свободна. Пускам. Доверявам се. Продължавам напред. Прощавам. Спирам да се сравнявам. Всичко, което имам тук и сега, е любов. Оздравявам с тази любов всички рани и в този момент ги виждам оздравени. Оздравени са всичките ми рани и цялото ми тяло. Любовта ме изпълва. С новият ми начин на мислене съм в пълна способност да се грижа за себе си. Спирам да се нападам, спирам да си говоря лошо, да се осъждам, да се критикувам, да се сравнявам, спирам да изисквам от себе си. Освобождавам се от песимизмът, от страховете си. И се фокусирам във всичко, което е любов. Всичко, което имам и всичко, което съм, е любов. Способна съм да се грижа за себе си, да се лекувам, да правя упражнения, които най-много искам и на които най-много се наслаждавам. Способна съм да се храня здравословно. Методът на наказание излиза от моят живот завинаги към мен и към всички около мен. Мога да се отдалеча от недоброто. Мога да се освободя. Мога да започна от начало. Мога да бъда най-важната част от живота си. Способна и готова съм да преодолея каквото и да е. Способна съм да преодолея спомени за изоставяне, прощавайки на всички онези, които са ми го причинили. Знайки, че нещото е било нужно, за да науча чрез тази опитност, за да изградя нещо в себе си. Приемам, прощавам, пускам и освобождавам. Не мога да променя никого освен себе си. Знам, наясно съм с това. Затова спирам да се наранявам. Пускам, прощавам, доверявам се и продължавам напред. Прощавам си, за да живея добре. Прощавам си, за да спра да допускам лъжи, грабежи, лоши ситуации и отношения. Заслужавам добри приятелства. Заслужавам да съм здрава. Заслужавам да сбъдна мечтите си. Заслужавам да правя това, което обичам. Заслужавам изобилието. Заслужавам доброто отношение. Затова си прощавам, за да бъда свободна. Заслужавам най-доброто в моя живот. Заслужавам най-добрият партньор
заслужавам най-добрата работа. Прощавам си, че съм позволила удари и наранявания, душевни или физически. Душата ми е неизменна и недосегаема, както и аз. Душата ми е свещена. Прощавам си за това, че не съм знаела да спра на време. Не можех да избегна нищо от случилото се. Но днес съм свободна от всичко, защото пускам всичко, освобождавам го. Продължавам напред. Съществувам тук и сега, свободна от тези спомени. Доверявам се в настоящето. Днес е нов ден на нашата прекрасна планета Земя. Днес се поглеждам с състрадание, с нежност, с любов. Днес се поглеждам с уважение. Днес се усещам специална, свещена, единствена, съвършена. Днес си прощавам, приемам се. Приемам се точно такава, каквато съм. Днес оставям всички образования, дипломи, обучения, култура, които противоречат на моята същност, усещания и разбирания. Прощавам си за това, което вероятно съм сторила зле. Приемам се и си прощавам. Пускам, освобождавам се. Доверявам се и продължавам напред. Прощавам на всички онези, които говорят лошо за мен. Прощавам на тези, които ме нараняват. Отдалечавам се от тях, защото се обичам. Който, каквото и да каже лошо за мен, то е негово. Свободна съм от това, което не е мое. Знам, че тези хора имат наранени и съкрушени сърца. Изпращам им любов. Прощавам им и ги пускам да си вървят. Така освобождавам себе си от тях. Това, което казват хората, се отнася за тях самите. И това няма нищо общо с мен. Когато съм щастлива, уважаваща се и уверена, когато се грижа за себе си и се обичам, пускам всичко това, което казват другите. Освобождавам го с благодарност. То не е мое. Днес се гордея със себе си за всичко, което съм направила и постигнала. Поздравявам се. Признавам се.
Никога не е имало и няма да има някой като мен на планетата. Нито ще се роди някой като мен. Гордея се със себе си. Гордея се с това, което съм. И днес, тук и сега, признавам уникалността си. Освобождавам се от страха. Освобождавам се от мислите, които са за дадено бъдеще, което все още не е дошло. Също от всички мисли от миналото за неща, които вече не съществуват. Пускам тези мисли. Доверявам се и съм тук и сега. Прощавам си. Прощавам си, че не съм била последователна, защото съм била жива с всичките си несъответствия и неспособности. Защото съм си позволила да се променям. За това си прощавам, че не съм била последователна и рационална. И не се насилвам да съм, защото живота се променя без да се замисля. Затварям в този момент главата на книгата, която вече съм прочела. Вече нямам нужда да се връщам и да препрочитам. Аз съм една прекрасна картина. Една прекрасна творба. Една прекрасна песен. Прощавам си, че съм била подвластна на догми, семейни конфликти, доктрини, че съм била подчинена на тях. Сега разбирам. Вече знам. Вече знам, че другите са ми давали една фалшива идея за съществуване и служене. Една фалшива сигурност. От днес се подчинявам единствено на духът си. От днес моята душа ми казва как да живея, какво да правя, какво да не правя. От днес слушам гласът на моята душа. Прощавам си, че не съм могла да я чувам преди. Ами бе това, че просто не можех. Не знаех, не разбирах. Вече знам. Пускам това минало с любов. Тези лоши навици, които ме нараняваха. Спирам да се наранявам. Обичам се, прощавам си, освобождавам се. Продължавам. От тук и сега, свободна. Позволявам си да съществувам в настоящето, в щастието и свободата, отхвърляйки намесата на миналото. Освобождавам се от ненужните спомени. Освобождавам се от несъществуването. Привиквам към новото и пускам от миналото. Прощавам си. Въодушевявам се. Ободрявам се. Обичам се. И започвам от начало. С любов и пълна вяра. Най-голямото щастие, което съществува във всичкото е да си позволя да бъда това, което съм. Отвъд критиката,
отвъд клеветите, отвъд рамките, отвъд ограниченията. Прощавам си. Продължавам пътя си. Пускам. Доверявам се. Отпускам се. Днес, тук и сега, конкретизирам, моделирам и изграждам един нов модел на живот, който ми носи мир. Аз съм скулпторът на моят живот. Художникът на моята велика творба съм аз. Собственикът, любовта и господарят на собствените си мисли съм аз. Смело и уверено вървя стъпка по стъпка, единствено и само напред, избирайки местата, на които искам да пребивавам, местата, до които искам да стигна, хората, които искам да ме придружават, водена единствено и само от моя дух и моята душа. Прощавам си също за това, че не съм перфектна, ако изисквам и от себе си, и от другите. Обичам се за това, че съм съвършена и не е нужно да бъда перфектна. Прощавам си, защото съм тук, за да се уча. Прощавам си, защото го заслужавам. Заслужавам да съм щастлива, безкрайно и безсрамно щастлива. Прощавам си. Пожелавам си да съм наясно с безкрайността на моето великолепие и моята вътрешна сила. Пожелавам си винаги да умея да си прощавам, да спра да се наранявам, да се извинявам и да умея да продължавам напред. Пожелавам си да съм в едно с живота, флуидна, да съм свободна, да си позволявам всички добри и хубави неща. Пожелавам си да се чувствам достойна за любов, здраве, изобилие и благополучие на всички нива. Пожелавам си да съм достойна за добра компания. Пожелавам си да спра да се чувствам самотна, когато съм сама. Пожелавам си най-доброто от живота и си пожелавам мир, много повече от познатият ми до момента. Благодаря си толкова много за това, че съм тук и сега, за това, че съществувам. Благодаря, че ме има. Обичам се. Обичам те, прекрасна душа. Ще те придружавам винаги и навсякъде, с пълното си съзнание. Ценя те, уважавам те, признавам те, осъзнавам те, виждам те, обичам те. Почитам това място в мен, свещено, където се намира цялата Вселена,
цялата живее и съществува в мен. Почитам, пазя, ценя и обичам това място в мен, където съществува истината, мирът, светлината, любовта, безкрайната любов. Почитам, пазя, ценя и обичам това място, където когато съм аз, там си и ти, който и да си, в този момент, в това същото място. Когато ти си там, в твоето място и когато аз съм в моето, тогава аз и ти сме едно. Благодаря за всеки, който е така близо, защото заедно можем да растем, да се подкрепяме, да се развиваме, да се изцеляваме, да еволюираме и да сбъдваме Богът в нас. Пожелавам си много, много да съм щастлива и всеки около мен да е щастлив. Ние избираме. Благодаря. Безкрайна благодарност. Обичам се. Обичам те. Обичам ви.